Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се отново на живо от санаторно-здравителния комплекс Камчия, спортната зала, където след броени минути ще започне и последният двубой от груповата фаза на българския шампион Славия срещу чешкия първенец Раковник от Европейското клубно първенство по хокей в зала дивизия 1. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор днес отново ще бъде международния рефер по хокея на трева Християн Василев. Казвам му добре дошъл. След двете загуби за тези от вас, които са пропуснали вчерашните ни предавания, нашия отбор отстъпи с 0-5 на италианския Бра и в снощния матч, така доста тежка загуба, с 2-17 от украинския Виница. Какво да очакваме от този двубой от нашите шампиони? Определено ще очакваме един изключително тежък матч и трябва да се опитаме да извлечем максимум, да останем в тази елитна А дивизия. Така, сметките са много. След малко, докато започне двобоящи, Християн ще ви каже какъв е регламента. Седи на тази среща са Джакомо Алтадона от Италия и Исак Чарлз от Англия. Съставите на двата отбора, след малко ще ви кажа тези, които започват. Първо чехите. Това, което ми направи впечатление, че имат две двойки братя в отбора. С номер 3 е Щепан Клабан, 4 е Давид Куприва, 6 Радек Осташ, 7 Томаш Яхода, 10 Йозеф Трейбъл, 11 Ян Осташ, 14 Мартин Земан, 17 Петър Прохаска, 19 Ян Трейбъл, 20 Йозеф Дашек, 21 номер, забележете, 44 годишния вратар Павел Хърба. Наистина много опитен състав. И 22, така много странно като чешко име, Танк Дуонг. Предполагам, че е натурализиран азиатец. Нашите момчета в бяло, черно и бяло, чехите в черно, жълто, черно. Вратари за нас е Лъчезар Гросков с номер 1 и Радослав Пенев с номер 17. Полеви играчи 3 Илиян Илиев, 4 Димитър Малаков, 6 Радослав Велков, 7 Мартин Събинов, който е записан също като вратар. Номер 8 Данил Валевичарски, 9 Радослав Гросков, 11 играещия помощник треньор Явор Виденов, 14 Боян Николов, 23 капитана Мило Стоянов и 25 Мартин Калев. Наставник и двигател на Славия е Калоян Христов. Сега се върнем към регламента. Първо да ви кажа какво е класирането. В другата група Б, в тази Challenge 1 дивизия, участват 8 отбора, разделени в две групи. В група Б вече приключиха срещите от груповата фаза. На първо място е датския Слагелсе с 15 точки. Този е пълен актив с 3 победи и голова разлика 15-9. Голяма беше битката за втората позиция. Кардиф от Уелс и шотландския Уестърн Уайлдкетс завършиха с по 7 точки, но голата разлика и преките двубои са в полза на уелците, които са втори, трети остават шотландците и на последното четвърто място е унгарския Сороксари с 4 точки и голова разлика 10-12. Преди бройни минути тук в залата завърши така прекия спор за първото място, много спорван двубой, където украинският шампион Виница надигра макар и трудно с 3-2 италианския Бра. И завършват украинците на първо място с 15 точки, следвани от италианците с 11. Сега наблюдаваме, така бих казал, битката на дъното за третата позиция, където обаче Раковник, след като загуби от Бра и Виница с по един гол, има 2 точки. Тук е интересно да малко ще чуете за регламента. Ние сме с 0 и много тежка голова разлика. Така че сега започваме с математическите изчисления. Първо обаче давам думата на Християн да каже при победа с колко голова разлика, какви точки се пресъжда, защото не е като в другите спортове. Разбира се, да. В хокея разликата е, че за всяка победа се отсъждат 5 точки за отбора, който спечели, а за загубили отбор спрямо головата разлика, с която е загубил, се отсъждат 0 или 1. В случай, ако българският отбор в момента чисто теоретично падне с по-малко от 3 гола, ще получи една точка към груповото класиране. Но при случай, в който загуби с 3 или с повече гола, както наблюдавахме вчера, не се отсъждат никакви точки. Затова и българският отбор в момента е с 0 точки в класирането в тази група. Друго интересно е, че така, след този етап тези отбори се разделят също на нови две групи. В група D вече са ясни, там са първите два от двата потока, Виница, Бра, Слагелсе и Кардиф, така, които не че ни интересуват, но нас повече ще ни вълнува това, което се случва в оформящата се група C, където вече са ясни шотландския Уестърн Уайлдкатс и унгарския Сороксари. Ние също ще бъдем в тази група. Въпросът е с колко точки ще влезем в нея, тъй като
при, както казахме, загуба в евентуална в този двобой от чехите. В следобедния сеанс от 16.30 отново на живо в нашия ефир ще наблюдавате и първият матч от група С между Славия и унгарския Сороксари, който е последен. Сега ето, за съжаление, 0-1. Рано-рано чехите откриват резултата. След малко ще ви кажа кой е гол майстор. Едва ли има толкова значение. Въпросът е, че ние не трябва да допускаме да се откъсва съперника отново, както и в предишните двобои. Много леко попадение. Не знам твоето мнение. Определено да. А и все пак с преди това, че не може да се качим в горната група D за промоции. Това се получава като нашия първи матч за група C. Защото в крайна сметка и чешкият отбор няма как да продължи напред за момента. Сега добра намеса на нашия вратар. Може да стигне и до втори гол. Тук мисля, че доста по-атрактивно трябва да... По-агресивно. Отново добре ни пробиха. И късмет капитана Радек Осташ пропусна отлична възможност. Радослав Пенев този път е на вратата, но виждаме отново как така ни заградиха чехите. Отново не знам на какво го отдаваш това. В глуха защита сме. Определено доста тежък натиск по време на първото полувреме от чешки отбор. Определено искат победата, защото и за тях е изключително важно да останат в А дивизия. Така че изобщо не очакваме матча да е лесен. И аз лично очаквам да е много-много тежък матч. Виждаме как се сменят на цели четворки и петици. Това означава, че имат две равностойни формации, за разлика от нас, които залагаме почти на едни и същи съседатели, така епизодични смени. Определено да, при чисто физическата игра, която е хокея в зала, винаги искаш да имаш две равноправни петици, които да можеш да сменяш. В случай, в който нямаш тези равноправни петици, смените са ти по-скоро единични или двойни. Сега отлична възможност и невероятен пропуск, мисля, че беше Велков с номер 6 сам срещу чешкия вратар. Опитният Павел Хръба, но не можахме да го продолеем. Това беше прекрасна възможност да изравним с резултата. И ние нямаме толкова много възможности, така че би трябвало да се възползваме на макс от това, което създаваме. Определено си много прав. Не трябва да допускаме ситуация, в която сме сами срещу вратара, да ги изпускаме. Двама на един дори бяхме. Да. Дори бяхме двама на един, да. Така, предполагам си съдействал мачове на чешки отбори. Какво ти е мнението за школата на Чехия? Наистина, чешките отбори са изключително силни и хокея в чахта държава е доста на почет. Не само хокея в зала и хокея на трева, но и хокея на лед. Така че може да кажем, че са една сериозна хокея на държава. Така, съжаление, инкасирахме и второ попадение след този наказателен корнер. Не видях кой е гол майстора, но както ви казах, това едва ли от такова значение. Въпросът е, че не трябва да, както казахме вече, да допускаме загуба повече от 3 гола, за да стигнем и до първа точка, за да влезем и поне с някакъв актив в новата група С. За съжаление обаче не започваме никак добре и този двобой. Калоян Христов, гледам го, че е така крачи нервно покрай там резервната скамейка. Още един наказателен корнер. Явно тук ни Ахилесовата пета. Ето. Виждате как с яд хвърлиха маските си част от защитниците, а тази формация на чехите си свърши работа и в разстояние само на една минута от два наказателни корнера. Резултатът е вече 0-3. Коментарът ти? Определено няма как да сме доволни за сегашния резултат и както виждаме Калоян, който вече е прекръстил ръце и определено и той не е доволен. Но... Както сме казали, ще имаме още два мача и ако успеем да спечелим и двата мача, още имаме шанс да останем в А дивизия. Независимо от резултата в момента. Да, с оглед на това, което показваме, не знам, не сме наблюдавали унгарците и шотландците. Така, мислиш ли, че са така на нашето ниво или... Всъщност унгарците са стари наш познайник и гледайки предишните ни мачове, доста често ги бием с лекота, така че според мен имаме реалния шанс да се преборим с тях. Шотландският отбор е малко по-сериозен от унгарския и там наистина ще е един матч, който ще е финал за оставане в нашата дивизия.
Да, прекият двубой между двата отбора. Шотландците надиграха с 4 на 3, което е вече без коментар за трети пореден наказателен корнер, който се превръща директно в попадение. 0 на 4. И тук се пак може да кажем вече, че план максимум е да намерим нашата игра и да се опитаме да парим с колкото са може гола по-малко. По-малко, да. Накрая може да се окаже и решаващо. Да. Наистина накрая нашата голова разлика може да се окаже доста решаваща, така че не трябва да се отпускаме дори и по време на сегашния резултат. Виждаме колко лесно стигат съперниците до наказателен корнер, просто с лекота и нашите са принудени да така изчистват, и въпреки че знаят какво ги очаква след това. Не знам, някаква друга може би тактика трябва да измисли на кратката почивка между първата и втората третина. Да повторим още веднъж, 4 по 10 се играят с почивки между отделните третини. Сега обаче да видим дали ще се измъкнем сухи тук. Не. Определено са много опасни чехите на наказателни корнери и трябва много да се пазим, защото 4 от 5 гола, които са вкарали до момента, са точно след изпълнението на наказателни корнери. А виждам, че Кълмян Христов вече седна на пейката. Това означава ли, че сме вдигнали бялото знаме или в момента Штрака нещо мисли като схема? Не знам, може би се подготвя какви указания да даде на неговите момчета след първата почивка, която се надяваме да дойде колкото се може по-бързо. По-бързо, да, защото да. С това развитие на нещата. Въпреки че при 0 на 1 имахме така отлична възможност, двама бяха останали да изравним резултата, но тук се потвърждава старата максима, ако не вкараш, ще ти вкарат, и чехите го правят така в мини сериала гол след гол. Ами трябваше да очакваме такова развитие на нещата, при положение, че са загубили от такива силни отбори като Виница и Брас по един гол, и то след голяма драма в последните минути, това означава, че са корав отбор. Определено да, това не е отбор, който е за подценяване, а и само да припомним на световното първенство, което скоро се проведе. Чешки отбор всъщност се класира на 8-мо място. Чешки национален отбор, така че може да кажем като хокейна нация, чехите са доста сериозни, поне за нашата черга. Абсолютно. Предполагам, че като шампиони на Чехия, поне така 80% са национали, да не кажа всичките. Да, за 80% не знам, но... И поне 50, да кажем. Но има няколко момчета, които наистина са от националния отбор и са доста, доста добри хокеисти. Ето Петър Прохаска, виждате с номер 17, така доста напреднала възраст. Номер 14 сега Мартин Земан. Бележи 6-ти гол и, за съжаление, тук със свито сърце всеки наказателен корнер се превръща в гол. Явно няма как да противодействаме, може би. Не ми се мисли, че отново може да стигнем до... В хокейна зала гол може да се отбележи само в пеналта. Замръзнахме за малко. Но Радослав усети, че по регламент няма как да стане, с това може би пропуснал топката. Да, и когато топката излезе през крайната линия или от наш играч, ще се изпълнява така наречения хокейн корнер, който в хокея в зала е от центъра. Виждате колко така напред и доста смело излезе чешкия вратар Павел Хръба. На 44 години така да си вратар, не е ли малко преклонна възраст или няма проблем за хокея в зала? За хокея на зала толкова много проблем няма, но въпреки както видя вчера, позицията на вратар е доста активна в хокея в зала и се изисква много сериозна физическа подготовка. Така, сега да стискаме палци, че може би ще стигнем до гол. Както чехите реализират, да видим ние как ще се организираме от този наказателен корнер. И това трябва да е гол. Ето гол за шампиона Славия в последната секунда на първата третина. Наистина малко странно да се радваме при 1 на 6, но дали 1 на 6, аз вече изтървах като движение на резултата. Сега по-важното е Кълмян Христов да вземе някакви мерки, корекции. Предполагам, е наблюдава и другите мачове на чехите. Един на 6 сме, да. Определено Кълмян Христов е наблюдавал всички мачове на чешки отбор. Това, което аз бих му дал като съвет, е да не допуска толкова много наказателни корнери, защото, както видяхме, това е основната сила на чехите. Те ни надиграват чисто спортно-технически за момента.
и чисто физически, но всяка възможност, която имат, я реализират в гол. И може би затова преднината в момента е толкова стряска, ще е толкова голяма. Да, ето виждаме номер 22, Танг Донг, натурализиран, предполагам, с тези имена. Каква е ситуацията при нас? Аз не знам, играят ли чужденци в нашето държавно първенство? В момента чужденци в нашето първенство нямаме. Не съм и неясно да има и в отбора на Славя в момента. Не, мисля, че няма. Аз като предположение шампион. А това, че чехите прибягва до този вариант, така, предполагам, като помага ли им, те трябва да е поне с класа над техните национали, за да го привлечеш в отбора. Ето, това е Дулонг с номер 22. Това определено изглежда доста активен на терена, така че е един от по-силните им състезатели. Много пъргъв, виждате, и приеми от капоерата тук използва. И отново сме заклещени, няма как да изнесем в предни позиции. Няма изход там, просто не знам как ще се измъкнем от тази ситуация. Сега капитана на чехите, Осташ. Правим впечатление, че твоите колеги Джакомо Алтадона и Сак Чар са абсолютно незабележими, което означава, че си вършат перфектно работата. Определено, да, винаги като верим да няма никакви коментари спрямо съдиите, а и както видяхме преди малко, едно от нашите момчета са здрави с съдията. Определено, те не са виновници в момента за резултата, който са получил. Ми отново наказателния корнер и наказателна акция 1-7. Един на 7, точно така. За нашите момчета виждаме сега с номер 8 Валевичарски, Радо Гросков с номер 9. Боян Николов мисля, че е с номер 14. 3 е Илиан Илиев. Да видим кой е още от... И Мартин Калев с номер 25. Да, който вчера получи и картон. Сега отново добър удар на Гросков, добра намеса и на вратаря. Имахме втора добра възможност за второ попадение. И трябва да отбележим, че той вчера всъщност получи два жълти картона, да, което автоматично беше така апгрейдвано на един червен картон и затова той се наложи вчера да пропусне втория матч. Браво на Гросков. Сега успя да отнеме възможност. Хубава комбинация беше това, да. Наистина, ето трябва да отбележим, въпреки че така рядко ги хвалим нашите момчета. Този път трябва да ги поздравим. Гросков и Даниел Веневичарски направиха добра комбинация и бяхме много близко до попадение. Сега пък може да... Ето, кратка консултация, явно уточняват коя от всичките комбинации или схема там ще използват. Определено, да. Както видяхме, това наказателния корнер е една много добра ситуация, така че ще е добре да върнем още един гол в момента. Много добра намеса обаче на вратаря Павел Хърба. И виждате колко бързо изнасят. Чисто му преимущество. Добре, че тук Радо Пенев излезе и пресече номер 10 Йозеф Требъл и му позволи да стреля. Много смяна сега в нашия отбор. Ми опитва се Калая Христов с мени. Добър пробив. Малък ъгъл там беше за Валевичарски да стреля. Според мен там наистина доста се забави с това да подаде. Затвори си ъгъла и в тази ситуация, в която има един екипиран вратар, който взема голяма част от вратата. Ай, доста масивен. Поредна пълна смяна за чехите. Влиза тотално нова петица и така отпочинала, което е най-важното, докато нашите момчета, казах ви, с тези единични двойни смени, едва ли имат толкова време за възстановяване, но това вече е въпрос на селекция и на възможности, и на подбор. Наистина, сякаш изглеждат малко по-свежи чехите от нас. Не знам дали нашите момчета са успели да възстановят толкова добре след двата матча вчера. А и преди все това... пак ние играхме последен късен матч, който свърши след 20 часа. Чехите малко повече време за почивка, но пък
Гледам, че в техните редици ето вратаря на 44 години. Номер 20 Йозеф Дашек е на 46. Петър Прохаска е на 42. Така че в тази възраст трудно може да кажем, че може да се възстановят по най-бързия начин. Отново много добро излизане на нашия вратар Радослав Пенев. Ами поне от вратарите мисля, че може да сме доволни, дават всичко от себе си. Ти като също като биш вратар и аз като биш вратар, мисля, че наистина са много важни като позиция. И разбира се, да прави Радо Пенев каквото е възможно, но няма как да стане магиосник на вратата. Особено с тези наказателни корнери, при които дори за вратаря е изключително трудно да реагира в подобна ситуация. Сега един рикошет. Да, тук пак уточняваме, че и дори да стреля. Сега отново един от най-опитните. Не е капитана, това е Петър Прохаска, 42 годишния Прохаска, бележи 8 гол, ако не се лъжа, за Раковник. А ние все още чакаме второ попадение след така общо 3 отбелязани до момента в третия матч. Сега грешка на Боян Николов. Добре разиграват, ето с точно сега сгрешиха, но по принцип много точни подавания. Силно докосване, бързо. Да, на едно от основните неща на хокея в зала, винаги, както наблюдаваме тук, има една защитна двойка, която разиграва в задни позиции и се опитва да освободи пространство в нападение. Но в нашия случай, поне сме много тежко пресирани от чешки отбор, не можем ефективно да изнесем топката. И проблема в това е, че много често допускаме наказателни корнери. Така че, ако наистина в момента съм в жива връзка с Коян, бих го накарал да всъщност да изнасят по-бързо топката и да не се опитват да играят с тази разиграваща дефанзивна двойка. Този път късмет. Топката е встрани от целта. Ами то... И той мисли, че е наясно с какво трябва да стане, но дали имаме така силата и възможностите да го направим, е че отделен въпрос. Да, но всъщност в този случай трябва да се търси отигране по-скоро от мантинелата. Мисля, че имаше умишлено нарушение на вратаря Павел Хърба спрямо Гроскоф. Забавиха се с реакцията съдиите тук. Нека да видим... Много неприятно, играта наистина е много грубо бе нарушението на вратаря. Може си и медицинското лице да влезе. А това е, може би, най-активният наш състезател. Много неприятно при този резултат. Но въпреки това, мисля, че решението тук е правилно. Вратаря излезе, успя да пресече топката и игра първо с топката чисто. И след това закачи, да. И след това един вид Радо Гроскоф не можа да се спре и се удари във вратаря. Да, беше засилен, но... Тук не можем да кажем, че вратаря направил някакво плъзгащо движение тип шпагат, с което да пресече нашия играч. Той беше статичен, така че в ситуация, в която вратаря е статичен, и играе само с стик в топката, както беше в тази ситуация, не може да се говори за нарушение. Да, беше набрал скорост Гроскоф и мисля, че върху ръката си падна. Ето сега, да, аплодисменти от чехите за нашия състезател, фейерплей. Ми стискам палци, дано да е добре и да го видим поне в другите двобои, ако не и в този. Сега какво би трябвало да бъде оцелено? Понеже играта беше спряна без да има дадено нарушение, се играе така наречената спорна топка и нашите показаха фейерплей и върнаха топката на чешки отбор. Да, на въпросния Танг Донг. Ми виждам, че ще му бъде оказана лаката или лявата ръка, нещо на Радо Гроскоф, гледам се държи.
Да се надяваме, че не е нищо сериозно. Той е един от най-добрите наши български състезатели. Много активен, да. Да, и определено ще ни трябва неговата помощ по време на следващите два мача. Обелязваме поредна добра намеса на Радослав Пенев. Да, но въпреки това има отново целен наказателен корнер. И със свито сърце сега ще очакваме. И ще се надяваме неточен удар на чехите, тъй като ако е в рамките, да видим сега какво ще измислят. Основно капитана Раде Коста ще изпълни. Забавиха се, да. Тук Йозеф Трейбъл определено така ми направи пищение. Хубава контра сега за Славия. Тук не разбрах какво оцели съдията. Да, в тази ситуация нашия играч е играл неправомерно. Мисля, че топката се закачи в неговия крак по време на бърза атака, така че топката е за чешкия отбор. Той малко трудно можем да го забележим, много бързо се развиват действията. Сега отличен индивидуален пробив на капитана Милош Стоянов, но повлече се малко в солови акции. И чехите така добре, че и пропускат така с лека ръка. Номер 14, Мартин Земан, също на 30 години, опитен. Определено доста висока средна възраст на чешкия тим, което явно не им пречи обаче. Този път Земан се разписа. И така ще помоля за съдействие, дали сме 9 на 1. Тъй като зрителите едва ли им е приятно да чуват такива резултати, но все пак трябва да водим статистика. Да, да видим официално колко е резултата в момента. Да, 19-та минута, резултата в момента е 9 на 1 за шампиона на Чехия Раковник. Така ни, така, след минута така ще има по-голяма почивка и възможност Калан Христов да каквото може да промени. Тъй като вече отново така крачим уверено към, в кавички разбира се, към нова двуцифрена загуба, което няма да е никак приятно и за самочувствието, изобщо и за нивото на нашия хокей, но реалностите са такива. Явно трябва да се примирим. Така и да се съсредоточим в така, следобедния двобой. Това пък ми е много интересно, само след около 2 часа малко повече нямат никаква възможност за възстановяване на нашите момчета. Тук Прохаска пропусна да... Тук може да кажем малко голям късмет, защото той буквално пропусна на празна врата. Опитен играч, ами да, и той късмета не покрива, но ако кажем късмет при 1 на 9... Това... И с травмата на Радо Гроцков... Сега опита технично отиграване обаче Прохаска и отново се стига до нашия кошмар, наказателния корнер. Да видим сега последните секунди ще се измъкнем ли пак или... И само да отбележа, че чешкият отбор в момента е с 75% успеваемост от наказателни корнери, така че това определено не е ситуация, до която искаме да ги оставяме. Еми, 10-ти гол. И така може да завършим тази втора третина, въпреки че бе по-достойна. Първата завърши при 1 на 6, втората за сега е при 0 на 4. Така че очакваме с нетърпение отново сирената. Ето е и нея. При резултат 1 на 10, Славия срещу Раковник. Така първата част от двобоя, който за съжаление отново така ще инкасираме. Трета тежка загуба. Предполагам, че и трудно се говори сега и как се чувстват всички. Дано само Радо Гроцков да е добре. Еми, тежка задача сега на Калоян Христов. Какво ли мислиш, че им казва? Само мога да си представя какви може да са указанията в момента. Надявам се наистина нашите момчета да се мобилизират по време на 30-та и 4-та четвъртина и да покажем едно доста по-достойно представяне. Като гледам така по езика на тялото с наведени глави, не виждам много оптимизъм, но... И може би виждам и смяна на вратарите. Да, виждам, че Лъчезар Гроцков
не се готви, ами направо ще си влезе. Въпреки че Радо Пенев допусна 10 гола, мисля, че Дари направи каквото можа. Така, ти сам си бил като на прицел, на мишена, на стрелбище. Така че колкото и да отразиш, по принцип вратаря винаги посерен и носи вината. Но в тази ситуация, имайки предвид всичките наказателни корнери и чисти ситуации, които имаха чешкия отбор, не може да виним по никакъв начин на Радослав Пенев. Направя каквото можа. Въпросът е, че малкото възможности, които имаме в офанзивния план в атака, не можем да ги реализираме. Ай, все пак нека да похвалим и съдийската двойка, които за момента, както казват, и малко по-рано са незабележими, което винаги е добър комплимент. Друго странно впечатление прави, че чехите са само с един вратар. Какво се случва, ако се, не дай Боже, контузи Павел Хръба? Както по новия правилник няма играчи право да играят неговата роля. Да, по новия правилник, ако няма друг екипиран вратар, който да го смени, трябва да влезе шести полеви играч. Шестия полеви играч няма абсолютно никаква разлика спрямо другите полеви играчи и няма право да играе с тяло, а само с стика си. А не е ли рисковано само с един вратар да участваш на такъв турнир? Определено е голям риск, защото винаги искаш да имаш един резервен вратар, в случай в който ако ти са контузии, главния вратар да можеш да го смениш веднага. Явно рискуват чехите, още повече и на възраст Павел Хръба, 44 години, но пък малкото му така прояви показаха, че наистина е добър като вратар. Така че отново, ако се върнем към сметките, докато почуват нашите първенци от Славия, след обед ние сеанс от 16.30 в ефира на B1B Action TV. Нашия шампион Славия ще се изправи срещу четвъртия, като ние четвърти сме в група А, срещу четвъртия от група Б, Сороксари от Унгария. Така чухме хубави думи, че са от нашата черга и са преодолим отбор. Вече друг е въпрос е дали след три мача са останали сили, а по-важно е вече ментално дали нашите не са съкрушени след сношното 2 на 17, сега 1 на 10. Излиза, че срещу Бра при 0 на 5 сме се представили най-добре. Така излиза, да. А и както каза, че точно преди малко, много е важно да излезем с правилната психологическа нагласа за четвъртия матч, който ще е изключително важен. Успеем ли да наделеем над унгарския отбор, може и ще имаме абсолютно реалните възможности при една евентуална победа срещу шотландския отбор да се запазим правото да играем и следващата година в тази дивизия. Тук, ако трябва да си послужа още малко, означава, че трябва така да се надяваме и чехите от Раковник да победят и шотландците. Така може да ни направят услуга в тази нова група С. Определено от към резултат, мисля, че ще е много закономерно чешки отбор да победи и унгарски отбор, и шотландски отбор. Така че това, което може да погледнем ние, да успеем да се вземем двата мача. А другите неща, според мен, ще се наредят. И така пожелаваме си го, макар че така реално погледнато с това, което виждаме до момента, трудно, но пак да кажем, не сме наблюдавали нито шотландците, нито унгарците, така че няма как да съдим за тяхното ниво. Е това, което винаги обичаме да правим, е да си правим сметки в ефир. Там сме цари на математиката, да. Ами се гледаме да стане най-доброто там и по нашия начин. Виждате как излизат чехите със самочувствие. Нашите момчета до последно така взимаха глътка въздух. Да видим какво ще случи в тази трета третина. В третия двубой от група А на Европейското клубно първенство по хокей в зала, дивизия 1, спортния комплекс Камчия, който наблюдавате на живо в нашия ефир. Начало за чехите. Черно-жълто-черно срещу шампиона Славия. Бяло-черно и бяло. Поне беше интересно да и Радо Гросков се е върнал в игра, но не го виждам. Явно контузията може да се окаже и по-сериозна. Ето, виждате колко излиза Павел Хръба. В момента виждаме Радо Гросков да е при лекар на състезанието. Получава още някакво лечение. Да. Ами може да скъне палци, че за следващите двобои, които така определено ще са по-важни, така че мисля, няма ако да не го рискуват в
случай. Да, определено няма резон повече да влиза до края на този матч. Нека да се лекува и да почива. И наистина се надяваме, че ще може да изиграе четвъртия матч, който е изключително важен за нашия отбор и неговия опит ще бъде много нужен тогава. Да, аз се преснявам, че само след 3 часа е този следващ матч и не знам как ще се възстановят. Може би умората вече се натрупва, трети пореден, през няколко часа. Сега добра намеса пък на брат му Лъчезар Гросков след удара на азиатеца Длонг. Виждате колко е възпитан, как лично занесе топката на капитана Раде Косташ. Ми гледам пред разположението на тези наказателни корнери. Еднакво се разполагат и чехите и нашите момчета, но чехите обикновено реализират, а ние само един път успяхме. Може пък сега Лъчезар Гросков да има така по-бързо скъсяване на дистанцията и да има повече късмет. Да видим. Еми, тук не говорим за късмет, вече и до майсторство. Смея да твърдя доста неспасаемо горе в горния гол под градата. Да. Йозеф Требъл е това. С номер 10 и 11 на 1. За ръковник срещу Славия. И може така смело да кажем една прогноза, че чехите със сигурност ще се запазят място в тази дивизия. Предполагам, че се съгласиш с мен. Напълно съм съгласен, да. В момента мисля, че за нас целта до края на матча е да не повтаряме разгромния резултат. Толкова разгромния резултат срещу украинския отбор. Сега тук можеше Димитър Малаков малко по-бързичко да се ориентира в обстановките, тъй като явно има афинитет, много излиза напред Павел Хърба. И така, при определени варианти може да бъде надиграни, да се възползваме от тези негови не винаги толкова разчетени излизания, но това му е стила на игра. Виждаме, че е така доста висок, над 1,90. Здраво телосложение. Тук така е едно единоборство. Другия брат Осташ, казах ви две двойки, Ян Осташ и капитан Радек Осташ и Йозеф Требъл и Ян Требъл. Така интересно, по двама братя в отбора на Чехия. Явно и наследствено е, може би. Определено, да. А всъщност това, което наблюдаваме в момента е тази дефанзивна двойка, която си подава от Зари и се опитва да освободи пространство. Но в този случай това отиграване е неуспешно. Много добре застават. Сега обаче отлична отново възможност. Ето, тези възможности не трябва да ги пропускаме. Тук успяхме да блокираме чехите. Близо до тяхната врата. Ето, цялото според мен абсолютно непреизвикана елементарна грешка за пуснене топката от чертанията. Може да стане малко по-напред нашия състезател, но там обикновено дребните работи така обръщат колата, като се насложат и накрая. Определено, ако беше матч, в който резултатът е равен, не искаме толкова леки грешки да правим, защото това може да ни коства победата и да евентуално допуснем загуба. Така виждам Мило Стоянов, така, доста така уморен вид, поне ми се видя. Истина, това ме притеснява най-много, че само след 3 часа трябва да излядат и това в най-важния матч от тази надпревара, тъй като явно и Бра, и Виница, и Раковник са над нашата класа. Трябва да отделим всичко възможно и 110%, ако трябва, срещу унгарци и шотландци в преките двубои за оцеляване. Като да, наистина най-очертаващия се, но винаги следващия матч е най-важен, но в случая този с унгарците е в двойна степен, тъй като са на нашето ниво и в нашето положение е ситуация. Имам чувство, че чехите
Понамалиха ли оборотите, така или не са толкова агресивни? Така ми се струва, или ми се иска? Определено, да, намалиха малко оборотите, все пак почивката за тях също е малка, така че определено се пазят за следващия матч. А те пък точно след нашия двобой ще срещнат шотландците, така че и за тях може би това е най-важният матч за оцеляването. Се справиха Илиан Илия, бе този, който бе последна преграда. Така, няма и картони днес, наистина много по-коректен двобой. Добра намеса отново на Лъчезар Гросков. Много близо застават и почти не дават възможност на нашите играчи да комбинират. А не смеят да твърде, че и вчера мачовете бяха особено груби или... Става просто, че имаше картони, а днес дори... Да. Може би просто да отбележи Мартин Калев, така доста леко си изкара и двата жълти картона. И плотна емоция, предполагам. Сега с номер 7. Мартин Събенов, който така в предварителен списък бе записан като трети вратар, но предполагам, че може да варира като вариант и полеви играч и вратар. Да, точно така. Ако е записан като трети вратар, има право да играе и като полеви играч. И ми хубаво е, че имаме такива универсални състезатели. Пробва всичко, Калоян Христов. Така, тази трета тетина добре се държим сега. Само едно попадение сме инкасирали. Да, определено с намаленето на оборотите на чешки отбор и нашата игра сякаш тръгва повече. Тоест определено така обичаме, така или Славия в случая да играе на по-бавни обороти, така по-ни допада. Е, да се пак и да похвалим и Лъчезар Гросков. Абсолютно, да. Двамата вратари, аз казах и ви предишните двобои, въпреки многото попадения, 17-5, 22, за 33 гола за 3 матча, средно по 10-11 на матч. А пък колко са спасили. Наистина, да не е човек на тяхно място. Като правиш каквото можеш и накрая като чуя някой резултат, ако не е наблюдавал срещата. Ето отново нова изключително добра намеса. Ето сега една отлична възможност за Мартин Събенов, но излезе много пъргав за своите 44 години стража на чехите. Ако беше само да протегне стика си, да може да го елиминира, така може да стигнем и до втори гол. Да, само да отбележа, че вратаря, който е с пълна защитна екипировка, има право да играе с цялото си тяло само вътре в пенала. Извън наказателното поле, той може да играе само с стик, като няма право да преминава центъра на половината, която защитава. И отново сега трябва да внимаваме, тъй като наказателният корнер за чехите изпълнява капитана Раде Косташ. И всичко зависи от Лъчезар Гросков, как ще се позиционира. Поздравиха се тук Боян Николов и Осташ. И... Всъщност да, това трябва да е наказателен удар. Точно така. И така наричаната дуспа. Отсъди много бързо съдията и за първи път, може би, в началото на турнира ще наблюдаваме дуспа поне в пряко предаване. Капитана Раде Косташ срещу Лъчезар Гросков. Интересен момент. Никакъв шанс за нашия страж. Много добро изпълнение. 12-1 за раковник. И само да припомня за нашите зрители, наказателен удар или дуспа се отсъжда само за умишлено нарушение в наказателното поле или за нарушения, които предотвратяват евентуалното отбелязване на гол. Така че може да похвалим съдята за точното и бързо решение. Да, нищо ми, нашия съдател го поздрави, така че трябва да търсим вината в себе си, а не в съдиите. Много добра намеса на нашия вратар. Ми стараем се, но както казва един друг наш гост-коментатор в студията ни в футзала,
толкова си можем. Нали? Ако, колкото и грубо да звучи. След това попадение няма да бъде зачетено, въпреки че топката попадна във вратата. Да, имаше игра с обратната част на стика, което в хокея на зала не е позволено и затова съдята правилно отсъди топката да бъде в наша полза. Тук отново така, като че ли ни понатиснаха съперниците и сме принудени да се отбраняваме в нашата половина. Втората информация с азиатеца Дунг. Отново отлична реакция с стика, успя да спаси топката, която вече влизах. Така вече вижда как влиза. А и все пак тази евентуална загуба не трябва да ни плаща толкова много. Все пак чешкият национален отбор в момента е 8-ми в света. И определено не са за дивизията, която играят в момента. Така че ще ги очакваме следващата година да са в топ дивизията на Европа. А унгарците как се представиха на това световно? Кога имаш представа? Те унгарците не успяха да се класират да участват за световното. Да, това е така утешително, поне като вариант. А Шотландия? Шотландия също и те. Край на третата третина. Или сигнал е за наказателен корнер. Да. Може би изтече времето, но трябва да бъде изпълнен. Точно така. Едно от специфичните неща за хокея в зала, ако има изпълнен наказателен корнер, то има право да се доиграе, дори и времето да е изтекло. Да, изтекло, да. И отново ще се скъме палци на Гроцков. Бързо да скъси дистанцията. За съжаление не успя и даже не се и радват вече на попаденията. Номер 14 Мартин Земан. Ако не се лъжи, 13 на 1 може да ме поправиш. Приключва тази трета част. Да, точно така. Край на третата част. 13 на 1 е временният резултат. Да припомним, че с нощи отстъпихме с 2 на 17 на украинския Виница, така че надявам се да не стигнем пак до същия резултат, но както върви, най-зле беше първата част, като за 2 минути ни отбелязаха 4 или 5 гола. Явно бяхме в шок. Да, и да отбележим се все пак, че Мартин Симан от отбора на Раковники има вече 6 гола с това късно да. Попадение, което направи в края на третата четвъртина, така че се превръща за един така... От голмайсторите, но един от голмайсторите. Едва ли ще стигне от украинците, които също имат по няколко попадения. Шевчук, Онофриюк и Дячук с, мисля, че доста много попадения. Ако има голмайсторски приз, предполагам, че има и за най-добър вратар, може би. Награда. Ако може да направим на наша класация, за момента вратаря на чехите е доста силен претендент за това да бъде вратар на състезанието. Въпреки, че в предишните двубои допуснал 11 гола, но... Ми начало на последната третина можем само да си пожелаем нашите момчета да стигнат поне още веднъж да превземат вратата на Раковник и да не допускаме по възможност минимум. Ядосва се сега от Чезар Гроцков, тъй като отново се стига до кошмара на наказателния корнер. Данил Валевичарски сега в диалог с един от двамата рефери. Така, не виждам другия Гроцков на терена, което означава, че наистина ще го съхраним най-вероятно за мача с унгарците в 16:30. Много добре разиграха тук и 14-то попадение за Раковник. Дуонг също бе замесен, Танг Дуонг. Повтарям го толкова често, тъй като така, е азиатец. Сега Християн ще ни каже как е азиатските отбори, как са в световното ниво на хокея. Всъщност шампион в момента на Азия е отбора на Иран, така че можем да кажем, че азиатския хокей далеч не е толкова слаб, колкото често се опитваме да си мислим.
но като цяло най-силен остава хокея в зала в Европа. Където, както казахме вчера, първенци са Германия и Австрия. А Южна Америка и Северна Америка на какво ниво са? За Южна и Северна Америка те играят по-скоро олимпийския вариант на хокей, който е хокей 11 на голям терен на тревна настилка. Така че смея да твърдя, че хокея в зала не е от най-големите сили на американския континент. Да, те предпочитат спортове като лакрос, който е много така екзотичен. Отново много добра намеса на нашия вратар. Ето сега излезе напред и мисля, че ще стигнем до втори гол, да. То си е за отбелязване. Радослав Велков, ако не се лъжи, с номер 6, точно така. Прави резултата 2-14. Ами, така не искам да съм лош пророк, но отново отиваме като така повторение на сценария с Виница. Много да не допуснем още 3 гола, но... Да, определено да, това е една от ситуациите, в които не може да се радваме, че има още време до края на четвъртината. Но мисля пък, че имаме така всички шансове да подобрим тези 2 гола от снощния двобой, да отбележим 3, ако защо не и повече. Да, определено това ще е добре за нашето самочувствие. Ако успеем да вкараме още 1-2 гола, ще започнем матча с отбора на Унгария с една по-високо вдигната глава. Абсолютно. Сега добър слалом тук на капитана Мило Стоянов. Нарушения. При малко видях с каква лекота Павел Хърба, вратаря на чехите, колко хладнокръвно, спокойно бе атакуван от двама наши състезатели. С крак, с външен фалц успя да изчисти. Без дори да се притесни. Еми, това си е опита сега вече. И въпреки тези габарити, много пъргав. Ето си е за отбелязване. Още един гол. Браво, Даниел Величарски е голмайстор. 3-14. Ето това вече така някакъв светъл луч в тунела. Посъвзеха се наистина малко нашите момчета и наистина, както си пожелахме, надяваме се за една доста по-достойна последна част на този матч. В снощния коментар другия наш гост, Ник Янчев, който също така доста известно име в този спорт, си припомни как е играл срещу Виница в Венло. Така не искаше да кажа резултата, но мисля, че беше подобен на този, който се е случил с нощи. И е бил подложен на артилерийски обстрел, каза. Като цяло, значи наистина е много сериозно положението да си вратар в такава ситуация. Да, определено не е лесно, но както виждаме, нашите вратари са хладнокръвни. Разбират ранга на противника, който е срещу чак, така че определено не си мисля, че това ще им повлияе психически. Виждам, че си поизморихме вече, доста тежко и Димитър Малаков сега видяхме, но пък това си е за обелязване. 2 поредни гола за Славия, въпреки че така резултатът е доста зле за нас, но... Да, и може би някакво друго уточнение да направя по правилата. В хокея на зала нямаш право да играеш на 3 опирани точки. Тоест, в случай, в който играча е паднал на земята, той няма право да играе с топката. И в случай, в който играеш паднал с топката, както наблюдавахме преди малко, това се води в общия случай като неумишлено нарушение. Ако наистина не е някакъв плонж, който се опитва да предотврати гол, така че... И случай не беше, да. Случай не беше, наистина играч се подхлъзна и просто игра с топката, затова в тази ситуация беше отсърен наказателен корнер. На съжаление сега Томаш Яхода ни наказва за 15-ти път. Така, може би ще ни помогне с времето, което ни остава до края. Още по-малко от 5 минути. Много са си 5 минути. Определено за нас тези 5 минути ще ни се сторят изключително дълги.
Аз се надявам, ако можем още едно-две попадения, всичко ще бъде от полза за нашите момчета. Много гъсто населено от двата отбора, да виждате колко малко разстояние са събрали всички. И пак се стига до кошмара нашия, наказателния корнер. Продължава статистиката на отбора на Чехия да е около 80%. Което наистина е много, не знам. Което наистина за хокея в зала е един доста добър процент, но както виждаш, това е много и изключително опасна ситуация. Така че колкото по-малко наказателни корнери имаш, толкова по-добре. Добра намеса на Лъчезар Гросков, поредна. Така вече доста минута, две бих казал, че и повече не мога да излезем от нашата половина, което не е никак добре. Тук нашия капитан добре се намеси. Нарушение сега на номер 20. Най-възрастният състезател, изобщо може би на турнира, Йозеф Дашек на 46 години. Завидно спортно дълголетие. Виждам, че Павел Хърба е на резервната скамейка, което означава, че чехите играят с 6 полеви. Точно така. Изпробват си варианти тактически, да. И отново се малко несериозно отношение на Мартин Земан. Проблема е, че също правя сравнение с футзала, тъй като съвсем скоро предавахме на живо европейските квалификации и там част от отборите рискуват, като варят вратара си и вкарват още един полеви играч, но там може да се обележи гол дори от противниковата врата и доста често това се случва, тъй като много лесно може да прехвърлиш. Докато тук няма как. Гол на Дуонг сега отбелязваме. 3 на 16. Да повторим още веднъж, че дори да нямат вратар чехите, няма как да стреляме от нашата половина. Грешка сега на Валевичарски, дано да не се стигне до ново попадение. Успя обаче да си върне владението на топката. Преса от страна на чехите. И само да отбележим за нашия нов любимец Дунг, че е национален състезател на чешкия отбор. И има записани 5 международни срещи при състава на 18 годишните. Че млада надежда. Млада чешка надежда. Млада чешка надежда. Да. Танг Дунг. Но виждам, че почивка е дадена вече и на капитана. Много правилно решение на Калян Христов, ако може да съхрани всички така важни играчи, тъй като всяка минута буквално ще е ценна. По-малко от 3 часа до следващия двубой. Отново успява в последния момент Лъчезар Гросков да се намеси. Нормално е с повече полеви играчи да владеят топката и да разиграят. Пропусна сега Мартин Земан, който е явно основният голмайстор на чешкия ръковник. Възможност сега да славя за да отбележи още един гол. Казахме, че за центъра няма как да стане. Ми починаха си малко чехите и отново така свиха обръча. И така повтаря се резултата, почти казвам, тъй като 17-ти гол в нашата врата, номер 3-ти е този път, Щепан Клабан. Така колко време остава да се все по-често погледаме към часовника, точно тече последната минута, така че може би последна атака 2 за чешки отбор. Много неприятна контузия. Така отново, да, играча в бяло на земята, да видим кой е той, дано да няма нищо сериозно. И мината неприятностите
явно се увеличават. Не знам какво ще прави Калоян Христов след 2 часа. Ако не се лъжа, това е Боян Николов, мисля, че с номер 14. Помагат точно така. Неговите съборници също много. Той пък в Глезена, доколкото виждам. Ами така, започва да окапват един по един нашите създатели, където нямаме толкова достойни смени. Така вече не съм толкова голям оптимист за мача с Сороксари от Унгария, но към края сме на двобоя. Едно резюме финално за този двобой. Доста сериозна игра от чешкия отбор. Не можахме да се преборим. Надиграха на доста сериозно. Но се надявам наистина, както казахме, това да не попречи на момчетата и да можем да се преборим в следващия матч, който е след по-малко от 3 часа. Ами аз се надявам. Последни секунди на този двобой очертава се трета поредна тежка загуба на българския шампион Славия. Това е европейско клубно първенство по хокей в зала от Камчия, което наблюдавате пряко в нашия ефир. Така че имате време за отдих. Ето го и последния серийски сигнал. Славия отстъпи с 3-17 на чешкия ръковник в последния си матч от групата и остава на последното четвърто място в тази група А. Така че само след около 2 часа и половина отново от 16.30 пряко в ефира на B1B Action TV може да наблюдавате първия матч от новата група вече С на Славия срещу унгарския Сороксари. До тогава от мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.